Една от големите мечти на всеки човек е да има градина и в градината басейн. Ако вече сте сбъднали мечтата за градина, сега е времето да осъществите и другата. Надуваемите басейни, които могат да се сложат на по-широка тераса или пред къщата, са чудесно решение за летните месеци. Басейнът в градината днес е удоволствие, което може да се осъществи с относително малко разходи. На пазара има богато разнообразие от сглобяеми басейни с различна конструкция, диаметър, височина, материал и аксесуари. Добре проектирания и поддържан басейн може да се превърне в основно място за отмора и забавление. Надуваемите басейни са много лесни за монтаж и не се изискват кой знае какви средства. Това е модела EasySet, който е много лесен за сглобяване. Предимството му е, че не се изисква копаене на дупки, изливане на плочи, а доста един добре поддържан терен. Басейните Metal Frame са подобни на този, само че те се отличават с по-добра метална конструкция, която е направена от поцинкована стомана. Също така плътнището и пода и стените са направени от трипластов полиестер за по-голяма устойчивост. Моделът Ultra Silver е подобен на този, само че той е с метална конструкция за по-голяма устойчивост. В комплекта разполагаме с пречистватели, с мрежа за волейбол, с стълба, с покривало и един идеален вариант за вашата вила. Модела Sequoia Spirit е най-новото предложение от нашата колекция. Той се различава от другите, защото има PVC панели, които до съвършенство имитират дървото. За да е уникален домашният ви басейн, помислете и за допълнителни екстри. За пространството около басейна най-подходящи са шезлонгите. Други необходими аксесуари за вашия басейн са плътнища за дъно, покривала, помпи, филтри и консумативи за тях, термометри, комплекти за почистване, както и препарати за поддръжка. Един съвет. За да използвате максимално слънчевите лъчи, не е лошо да разположите басейна, където ще бъде огряван с слънцето и сутрин и вечер. За да е приятно времето ви прекарано около басейна, несъмнено най-важното условие е да сте се погрижили за добрия вид на двора или градината си. Най-голямото предизвикателство в това отношение е поливането. Поливането на растенията е един фундаментален въпрос. За съжаление, най-големите грешки при отглеждането на различни видове растения стават именно при неправилното поливане. И тук нещата трябва да ги разделим на стайни растения и на градински цветя, които се поливат по различен начин. Първо, винаги трябва да се проверява почвения субстрат, защото ако очакваме да видим реакцията на растението при засушаване, това в общи линии може да е необратим процес и да сме загубили растението. Т.е. увяхнали листа, клюмнали млади клонки и така нататък. Що се отнася до поливането в дворното пространство, нещата могат да бъдат опростени, като се използва обаче нещо по-сложно от лейка, а именно поливна система. На пазара има най-различни фирми, които предлагат поливни системи. Основното, което трябва да знаете, уважаеми зрители, е, че трябва добре да прецените какви растения ще напоявате и по какъв начин. Ето защо, когато правите проект на вашата градина, т.е. вие сте в самото начало на изграждането на зелената система или благоустройството и паркоустройството на вашата градина, трябва да имате предвид да заложите на верните места поливната система. Напоследък на пазара има модерни системи, които са с потъващи хидранти. Хидранти са именно тези пръскачки, които осигуряват въздушната и почвената влага. Има електроника, която се продава заедно към поливната система, която дава възможност за автоматизирано управление. Тоест да подавате определено количество вода през определени часове на денонощието. Колкото и трудно да ви изглежда отглеждането на цветя, поддръжката на дворното пространство, винаги трябва да имате предвид, че работата с растенията, времето прекарано в дворното пространство е едно невероятно лечение срещу стреса в съвременния ни живот, едно безкрайно удоволствие и една терапия за душата.